От Йоанна, Свето Евангелие, глава 1. В начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. То беше в начало у Бога. Всичко чрез Него стана, и без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот, и животът беше светлината на човеците, и светлината в мрака свети, и мракът я не обзе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, да всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а бе пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветлява всеки човек, идващ на света. Света беше, и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде у своите си, и своите го не приеха. А на всички уния, които го приеха, на вярващите в неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът, и живя между нас пълно с благодат и истина, и ние видяхме славата му, слава като на единороден от Отца. Йоан свидетелстваше за него и викаше, думайки: той беше, за когото казах: идещият след мене ми изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. И от неговата пълнота всички ние приехме и благодат, възблагодат, защото законът бе даден чрез Моисея, а благодата и истината произлезе чрез Иисуса Христа. Бог никой никога не е видял. Единородният син, който е в недрата на Отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоана, когато юдеите проводиха от Йерусалим свещеници и левити да го попитат: кой си ти? Той изповяда и не се отрече. Той изповяда: не съм аз Христос. И попитаха го: а що си? Илия ли си ти? Рече: не съм. Пророкът ли си ти? И отговори: не. Тогава му рекоха: кой си, за да дадем отговор на уния, които са ни пратили, какво казваш за себе си? Той рече: аз съм глас на викащия в пустинята. Оправете пътя Господен, както е казал пророк Исаия. А пратените бяха измежду фарисеите. Те го попитаха и му рекоха: защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, нито пророкът? Йоан им отговори и рече: аз кръщавам с вода, но посред вас стои един, когато вие не познавате. Той е идещият след мене, който ми изпревари, и комуто аз не съм достоен да развържа ремъка на обущата му. Това стана във Витавара, отвъд Йордан, дето Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Иисуса, че отива към него и казва: ето агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Този е, за когото аз казах: след мене иде мъж, който ми изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах. Но за да стане той явен на Израиля, затова дойдох да кръщавам с вода. И свидетелстваше Йоан, казвайки: видях духа да слиза от небето като гълъб и остана върху него. Аз го не познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече: над когото видиш да слиза духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Святи. И аз видях и свидетелствах, че този е Син Божий. На другия ден пак стоеше Йоан и двама от учениците му, и като се вгледа в Иисуса, който вървеше, рече: ето агнецът Божий. Като чуха от него тия думи, двамата ученици отидоха подир Иисуса, а Иисус, като се обърна и ги видя, че идат подир му, казва им: какво търсите? Те му отговориха: рави, което значи учителю, де живееш? Казва им: дойдете и вижте. Те отидоха и видяха де живее, и престояха оня ден при него. Часът беше около десетия. Един от двамата, които бяха чули за Иисуса от Йоана и бяха тръгнали след него, беше Андрей, брат на Симона Петра. Той пръв намира брата си Симона и му казва: намерихме Месия, което значи Христос. И заведе го при Иисуса, а Иисус, като се вгледа в него, рече: ти си Симон, син Йонин. Ти ще се наречеш Кифа, което значи Петър камък.
На другия ден Иисус поиска да отиде в Галилея и намира Филипа и му казва: «Върви след мене». А Филип беше от Витсайда, от града Андреев и Петров. Филип намира Натанил и му казва: «Намерихме Иисуса, сина Йосифов от Назарет, за когото писа Моисей в закона и говориха пророците». А Натанил му рече: «От Назарет може ли да излезе нещо добро?» Филип му казва: «Дойди и виж». Иисус видя Натанила да отива към него и казва: «Ето истински израилтянин, о когото няма лукавство». Натанил му казва: «Отде ме познаваш?» Иисус отговори и му рече: «Преди Филип да те повика, когато ти беше под смоковницата, видях те». Натанил му отговори: «Рави, ти си син Божий, ти си царят Израилев». Иисус му отговори и рече: «Ти вярваш, понеже ти казах, видях те под смоковницата, по-големи неща от това ще видиш». И казва му: «Истина, истина ви говоря, от сега ще виждате небето отворено и ангелите Божии да възлизат и слизат на Сина Човечески». Глава 2. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и Иисусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също и Иисус и учениците му. И като се превърши виното, казва Иисусу, майка му: «Вино нямат». Иисус и казва: «Какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ми». Майка му рече на служителите: «Каквото ви каже, сторете». Имаше там 6 каменни делви, поставени за миене по юдейски обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. Иисус им казва: «Напълнете делвите с вода», и напълниха ги догоре. Тогава им казва: «Налейте сега и занесете на стария сват». И занесоха. А когато старият сват кусна от водата, що се бе превърнала на вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха, той повика младоженица и му каза: «Всеки човек слага първом доброто вино, и когато се понапият, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино до сега». Така Иисус тури начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в него. След това слезе в Капернаум, сам той и майка му и братята му и учениците му, и там престояха не много дни. Приближаваше Пасха юдейска, и Иисус възлезе в Йерусалим. И намери в храма продавачи на волове, овци, гълъби и менячи на пари, седнали, и като направи бич от върви, изпъди из храма всички, също и овците и воловете, и парите на менячите разсипа, и масите им прекатури, и на гълъбопродавците рече: «Вземете това от тук, и дома на отца ми не правете дом за търговия». Тогава учениците му си спомниха, че е писано: «Ревността за твоя дом ми изяде». А юдеите отговориха и му рекоха: «С каква личба ще ни докажеш, че имаш власт, тъй да постъпваш?» Иисус им отговори и рече: «Разрушете този храм и в 3 дни ще го въздигна». А юдеите рекоха: «Той храм е граден 46 години, та ти ли в 3 дни ще го въздигнеш?» Той обаче говореше за храма на тялото си. А когато възкръсна от мъртвите, учениците му си спомниха, че той бе говорил това, и повярваха на писанието и на думата, що бе казал Иисус. И когато беше в Йерусалим на празник Пасха, мнозина, като гледаха чудесата, които той правеше, повярваха в неговото име. Но сам Иисус не им се доверяваше, защото познаваше всички, и нямаше нужда някой да засвидетелства за човека, понеже сам знаеше, що има в човека. Глава 3. Измежду фарисеите имаше един човек на име Никодим, началник юдейски. Той дойде при Исуса нощем и му рече: «Рави, знаем, че си учител, дошъл от Бога, защото никой не може да прави тия чудеса, които ти правиш, ако не бъде с него Бог». Иисус му отговори и рече: «Истина, истина ти казвам, истина ти казвам, ако някой се не роди свише, не може да види Царството Божие». Никодим му казва: «Как може човек, бидейки стар, да се роди? Нима може втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди?» Иисус отговори: «Истина,
Истина ти казвам, ако някой се не роди от вода и дух, не може да влезе в Царството Божие. Роденото от плътта е плът, а роденото от духа е дух. Не дай се чуди, за да ти казах, вие трябва да се родите свише. Вятъра духа дето иска, и гласът му чуваш, но не знаеш откъде иде и накъде отива, тъй бива всеки го роден от духа. Никодим му отговори и рече, как може да бъде това? И Исус му отговори и рече, ти си учител Израилев, да това ли не знаеш? Истина, истина ти казвам, ние говорим за това, що знаем, и свидетелстваме за онова, що сме видели, а нашето свидетелство вие не приемате. Ако за земни работи ви говорих и не вярвате, как ще повярвате, ако бих ви говорил за небесни? Никой не е възлязал на небето, освен слезли от небето син човечески, който пребъдва на небето. И както Мойсей издигна змията в пустинята, тъй трябва да се издигне син човечески, да всякой, който вярва в него, да не погине, но да има живот вечен. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден син, да всякой, който вярва в него, да не погине, а да има живот вечен. Защото Бог не проводи сина си на света, за да съди света, а за да бъде светът спасен чрез него. Който вярва в него, не бива съден, а който не вярва е вече осъден, задето не е повярвал в името на единородния син Божий. Осъждането пък е поради това, че светлината дойде на света, но човеците обикнаха повече мрака, нежели светлината, понеже делата им бяха лоши, защото всякой, който прави зло, мрази светлината и не отива към светлина, за да не бъдат изобличени делата му, понеже са лоши, а той, който постъпва по истината, отива към светлината, за да станат делата му явни, понеже са по Бога извършени. След това дойде Исус с учениците си в земята Юдейска, и там живееше с тях и кръщаваше, а Йоан тъй също кръщаваше в Енон, близо до Салим, защото там имаше много води, и отиваха там и се връщаха, кръщавайки се, защото Йоан още не беше хвърлен в тъмница. Тогава между Йоановите ученици и някои юдеи възникна препирня за очищението. И дойдоха при Йоана и му рекоха, Рави, оня, който беше с тебе отвъд Йордан, и за когото ти свидетелства, ето той кръщава, и всички отиват при него. Йоан отговори и рече, не може човек да приеме нищо, ако не му бъде дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох, не съм аз Христос, но съм пратен пред Него. Който има невеста, младоженеце, а приятелят на младоженеца, който стои и го слуша, радва се твърде много на гласа на младоженеца. Тая ми радост проче се изпълни. Той трябва да расте, пък аз да се смалявам. Който иде отгоре, той е над всички, а който е от земята, земен е, и като земен говори, който иде от небето, той е над всички. И каквото е той видял и чул, за него и свидетелства, и никой не приема свидетелството му. Който е приел неговото свидетелство, потвърдил е, че Бог е истинен, защото тоя, когато Бог е пратил, говори Божии слова, понеже Бог не смярка му дава духа. Отец люби сина и всичко е дал в ръката му. Който вярва в сина, има живот вечен, който пък не вярва в сина, не ще види живот и гневът Божий пребъдва върху него. Глава 4. Когато прочи Исус узна, че фарисеите чули какво той повече от Йоана придобива ученици и кръщава, макар сам Исус да не кръщаваше, а учениците му, остави Юдея и отиде пак в Галилея. А трябваше да мине той през Самария. И тъй дохожда в самарийския град, наричан Сихар, близо до землището, което Яков бе дал на сина си Йосифа. Там беше Якововият извор. Уморен проче от път, Исус седеше си тъй при извора, часът беше около шестия. Дохожда една жена от Самария да се начерпи вода, и Исус й казва, дай ми да пия, защото учениците му бяха отишли в града да купят храна. Жената самарянка му казва, как ти,
бидейки юдеин, искаш да пиеш от мене, когато съм жена самарянка, защото юдеите нямат сношение със самаряните. И Исус й отговори и рече, да би знаела дара Божий и кой е оня, който ти казва, дай ми да пия, ти сама би изпросила от него и той би ти дал жива вода. А жената му казва, Господине, ни почерпало имаш, па и кладенецът е дълбок. Оде тогава имаш живата вода? Нима ти си по-голям от отца ни Якова, който ни даде той кладенец, и сам той от него е пил и синовете му и добитъкът му? Иисус й отговори и рече, всякой, който пие от тая вода, пак ще ожаднее, а който пие от водата, която аз ще му дам, той вовеки няма да ожаднее, но водата, която му дам, ще стане в него извор с вода, която тече в живот вечен. Каза му жената, Господине, дай ми тая вода, за да не ожаднявам и да не дохождам тук да вадя. Иисус й казва, иди повикай мъжа си и дойди тука. Отговори жената и каза, нямам мъж. Иисус й казва, добре каза, че мъж нямаш, защото петима мъже си имала, и той, когато сега имаш, не ти е мъж, това право си каза. Каза му жената, Господине, виждам, че ти си пророк. Нашите бащи се покланяха в тая планина, а вие казвате, че в Йерусалим е мястото, дето трябва да се покланеме. Иисус й казва, жено, повярвай ми, че настъпва час, когато нито в тая планина, нито в Йерусалим ще се поклоните на Отца. Вие се кланете на това, което не знаете, а ние се кланеме на това, което знаем, защото спасението е от юдеите. Но иде час, и дошъл е вече, когато истинските поклонници ще се поклонят на Отца с дух и с истина, защото Отец иска такива да бъдат, които му се покланят. Бог е дух, и тия, които му се покланят, трябва да се покланят с дух и с истина. Казва му жената, зная, че ще дойде Месия, наричан Христос, когато той дойде, всичко ще ни възвести. Иисус й казва, аз съм, който говори с тебе. В това време дойдоха учениците му и се почудиха, задето той разговаря с жена, ала ни един не рече, какво искаш или какво приказваш с нея. Тогава жената остави стомната си и отиде в града и каза на човеците, дойдете и вижте един човек, който ми каза всичко, що съм направила, да не би той да е Христос. Тогава те излязоха из града и идеха към него. Между това учениците го молеха, казвайки, Рави, яш, но той им рече, аз имам храна да ям, която вие не знаете. Поради това учениците думаха помежду си, да не би някой да му е донесъл да яде. Иисус им казва, моята храна е да изпълнявам волята на Оногова, който ме е пратил и да извърша неговото дело. Не вие ли казвате, че още 4 месеца и жетва ще дойде? Аз пък ви казвам, подигнете си очите и вижте нивите, че са побеляли и озряли за жетва. Вече и жетварят получава награда и събира плод за вечен живот, за да се радват заедно и се ячат и жетварят. Защото в този случай права си е думата, един сее, а друг жъне. Аз ви проводих да жънете онова, за което вие не сте се трудили, други се трудиха, а вие влязохте в техния труд. И много самаряни от оня град повярваха в него. По думите на жената, която свидетелстваше, каза ми всичко, що съм сторила. Затова, когато самаряните дойдоха при него, молиха го да постои при тях и той престоя там 2 дена. И още по-много народ повярва поради словото му, а на жената думаха, ние вярваме не вече поради твоето казване, защото сами чухме и знаем, че този наистина е Спасителят на света Христос. А след 2 дена той излезе оттам и отиде в Галилея, защото сам Иисус бе засвидетелствал, че пророк в отечеството си няма почет. Когато проче дойде в Галилея, галилейци го приеха, защото бяха видяли всичко, що бе извършил в Ерусалим на празника, понеже и те бяха ходили на празника. И тъй Иисус пак дойде в Кана Галилейска, дето бе превърнал водата на вино,
имаше един царедворец, чийто син беше болен в Капернаум. Като чу, че от Юдея Иисус стигнал до Галилея, той отиде при него и го молеше да слезе и изцери сина му, който беше на умиране. А Иисус му рече: ако не видите личби и чудеса, няма да повярвате. Царедворецът му казва: Господи, дойди докле не е умряло детето ми. Иисус му казва: иди си, син ти е жив. И човекът повярва думата, що му каза Иисус, и си тръгна. Когато той вече слизаше, срещнаха го слугите му и му обадиха: син ти е жив. А той ги попита за часа, в който му стана по-леко. Отговориха му: вчера в седмия час го остави огницата. Тогава бащата разбра, че това е било в същия час, в който Иисус му рече: син ти е жив. И повярва той и целият му дом. Това пък второ чудо Иисус извърши, когато дойде от Юдея в Галилея. Глава 5. Подир това имаше юдейски празник и възлезе Иисус в Ерусалим. А в Ерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, сиреч дом на милосърдие, която имаше 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Там имаше един човек болен от 38 години. Иисус, като го видя да лежи и като узна, че боледува от дълго време, казва му: искаш ли да оздравееш? Болният му отговори: да, Господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се раздвижи водата, когато пък аз дойда, друг слиза преди мене. Иисус му казва: стани, вземи одъра си и ходи. И той веднага оздравя, взе си одъра и ходеше, а той ден беше събота. Поради това юдеите думаха на изцерения: събота е, не бива да си дигаш одъра. Той му отговори: който ми изцери, той ми рече: вземи одъра си и ходи. Попитаха го: кой е човекът, който ти рече: вземи одъра си и ходи? Но изцереният не знаеше кой е, защото Иисус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на онова място. След това Иисус го срещна в храма и му рече: ето ти оздравя, не дай греши вече, за да те не сполети нещо по-лошо. Човекът отиде да обади на юдеите, че Иисус е, който го изцери. Затова юдеите гонеха Иисуса и търсиха случай да го убият, за дето вършеше това в събота. А Иисус им думаше: моят отец досега работи и аз работя. Но затова юдеите още повече искат да го убият, защото не само съботата нарушаваше, но и наречеше Бога свой отец, като правеше себе си равен Богу. На това Иисус им рече: истина, истина ви казвам, синът нищо не може да твори сам от себе си, ако не види отца да твори, защото което твори той, това твори също и синът. Защото отец обича сина и му показва всичко, що сам твори, и ще му покаже дела по-големи от тия, за да се чудите вие. Защото както отец възкресява мъртви и оживотворява, тъй и синът оживотворява, които иска. Защото отец и не съди никого, но целия съд предаде на сина, да всички да почитат сина, както почитат отца, който не почита сина, той не почита отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша словото ми и вярва в оногова, който ме е пратил, има живот вечен и на съд не дохожда, а е минал от смърт в живот. Истина, истина ви казвам, иде час и дошъл е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий и като чуят ще оживеят. Защото както отец има живот в себе си, тъй даде и на сина да има живот в себе си и даде му власт да извършва и съд, защото е син човечески. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовите, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат, които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си.
както слушам, тъй и съдя, и моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми е истинско. Има друг, който свидетелства за мене, и знае, че е истинско свидетелството, с което той свидетелства за мене. Вие бяхте пратени при Йоанна, и той засвидетелства за истината, но аз не от човек приемам свидетелство, ала казвам това, за да се спасите вие. Той беше светило, което гори и свети, а вие поискахте малко време да се радвате при светлината му. Аз обаче имам свидетелство, по-голямо от Йоанновото, защото делата, които ми даде моят отец да извърша, самите тия дела, що аз върша, свидетелстват за мене, че отец ме е пратил. И прателият ме отец сам засвидетелства за мене, а вие ни гласа му някога сте чули, ни вида му сте видяли, и словото му не пребъдва у вас, понеже вие не вярвате онумува, когото е той пратил. Изследвайте писанията, защото вие мислите чрез тях да имате живот вечен, и те са, които свидетелстват за мене, но не искате да дойдете при мене, за да имате живот. От човеци слава не приемам, но разбрах ви, че нямате в себе си любов Божия. Аз дойдох в името на моя отец, и ме не приемате, но ако дойде друг свое име, него ще приемете. Как можете вие да повярвате, когато един от други го приемате слава, а славата, която е от едина го Бога, не търсите? Не мислете, че аз ви обвинявам пред Отца. Има против вас обвинител Моисей, на когото се ви уповавате, защото ако да бяхте вярвали на Моисея, щяхте да повярвате и на мене, понеже той за мене писа. Ако пък на неговите писания не вярвате, как ще повярвате на моите думи? Глава 6. След това Иисус отиде отвъд морето Галилейско, сиреч Тивериадско. Подири му вървеше множество народ, защото виждаше неговите чудеса, които правеше над болните. Иисус се възкачи на планината и там седеше с учениците си. И приближаваше Пасха, празникът юдейски, а Иисус, като дигна очи и видя, че множество народ иде към него, казва на Филипа: «Оде да купим хляб, за да едат тия?» А това казваше, за да го изпита, понеже сам знаеше какво щеше да направи. Филип му отговори: «Тям не ще стигне хляб за 200 динария, за да вземе всеки от тях по-малко». Един от учениците му, Андрей, брат на Симона Петра, му казва: «Тук у едно момченце има 5 ечемични хляба и 2 риби, ала това що е за толкова души?» Иисус рече: «Накарайте човеците да насядат», а на това място имаше много трева. Тогава насядаха човеците на брой около 5000. Иисус взе хлябовете и като възблагодари раздаде на учениците, а учениците на насядалите, тъй от рибите, кой колкото искаше. И след като се наситиха, рече на учениците си: «Съберете останалите къши, за да се не изгуби нищо». И от 5 ечемични хляба събрах и напълниха 12 коша къши, останали на тия, които ядоха. Тогава човеците, като видяха чудото, направено от Иисуса, рекоха: «Този е наистина пророкът, който има да дойде на света». А Иисус, като разбра, че възнамеряват да дойде да го грабнат, за да го направят цар, пак се удалечи в планината самичък. Когато пък се свечери, учениците му слязоха при морето и като влязоха в кораба, потеглиха за отвъд морето в Капернаум. Беше се вече стъмнило, а Иисус не бе дошъл при тях. Морето се подигаше, защото силен вятър духаше, и когато бяха проплували до 25 или 30 стадии, виждат Иисуса да ходи по морето и да се приближава към кораба и се оплашиха. Но той им рече: «Аз съм, не бойте се». Тогава искаха да го вземат в кораба, и веднага корабът пристигна на брега, към който плуваха. На другия ден народът, който стоеше отвъд морето, видя, че там освен един кораб, в който бяха влезли учениците му, друг нямаше, и че Иисус
не бе влизал в кораба с учениците си, а учениците му сами бяха отплували. При това бяха дошли от Тивериада, други кораби, близо до това място, дето бяха яли хляб, след Господнето благословение. И тъй, когато народът видя, че там няма Иисуса, нито учениците му, влезе в кораби и преплува в Капернаум да дири Иисуса. И като го намери отвъд морето, рече му: «Рави, кога дойде тук?» Иисус им отговори и рече: «Истина, истина ви казвам, дирите ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовите и се наситихте. Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен и която ще ви даде Син Човечески, защото върху него е положил своя печат Отец Бог». Тогава го попитаха: «Какво да правим, за да извършваме делата Божии?» Иисус им отговори и рече: «Делото Божие е това, да повярвате в Оногова, когато е Той пратил». А те му рекоха: «Каква личба даваш, за да видим и ти повярваме? Какво вършиш?» Бащите ни ядоха мана в пустинята, както е писано: «Хляб от небето им даде да ядат». А Иисус им рече: «Истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а Моят Отец ви дава истинския хляб от небето. Защото Божият хляб е онзи, който слиза от небето и дава живот на света». А те му казваха: «Господи, давай ни всякога Той е хляб». Иисус им рече: «Аз съм хлябът на живота, който дохожда при мене, няма да огладне, и който вярва в мене, няма да ожаднее никога. Но казах ви, че и ме видяхте, и не вярвате. Всичко, що ми дава Мой Отец, ще дойде при мене, и който дохожда при мене, няма да го изпъдя вън. Защото слязох от небето, не за да върша Моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. Тази е волята на Оногова, който ме е пратил, всякой, който види Сина и вярва в Него, да има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден». Възроптаха против Него юдеите, задето рече: «Аз съм хлябът, слязъл от небето», и казваха: «Не Той ли е Иисус, Йосифовия син, чието баща и майка познаваме? Как тогава Той казва: „Слязох от небето“?» Иисус им отговори и рече: «Не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако го не привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. У пророците е писано: „И ще бъдат всички от Бога научени, всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мене“. Това не значи, че Отца е видял друг някой, освен онзи, който е от Бога. Той е именно и видял Отца. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота». Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха, а хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязъл от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки, а хлябът, който аз ще дам, е Моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки: «Как може Той да ни даде плътта си да ядем?» А Иисус им рече: «Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина Човечески и не пиете кръвта Му, не ще имате в себе си живот. Който яде Моята плът и пие Моята кръв, има живот вечен, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е наистина храна, и кръвта ми е наистина питие. Който яде Моята плът и пие Моята кръв, пребъдва в мене, и аз в него. Както мене е пратил живият Отец, и аз живея чрез Отца, тъй и който мене яде, ще живее чрез мене. Този е хлябът, слязъл от небето. Не както бащите ви ядоха маната и умряха, който еде тоя хляб, ще живее вовеки». Това говори Исус в синагогата, когато поучаваше в Капернаум. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: «Тежки са тия думи, кой може да ги слуша?» Но Иисус,
като знаеше в себе си, че учениците му роптаят против това, рече им: това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там, дето е бил попреди, духът е, който животвори, плътта нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Иисус отначало знаеше, кои са невярващи и кой ще го предаде, и рече: затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде даден от моя отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходиха с него. Тогава Иисус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем? Ти имаш думи за вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Иисус им отговори: не аз ли избрах вас, 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда, Симонов Искариот, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Глава 7. После това Иисус ходеше по Галилея, защото по Юдея не искаше да ходи, понеже юдеите търсиха да го убият. Приближаваше юдейският празник разпъване с шатри. Тогава му рекоха братята му: замини от тук и иди в Юдея, за да видиш и твоите ученици делата, що вършиш, защото никой не върши нищо с кришум, когато сам иска да бъде известен. Ако вършиш тия дела, покажи себе си на света, защото нито братята му вярваха в него. На това Иисус им рече: моето време още не е дошло, а за вас времето винаги е сгодно. Светът вас не може да мрази, а мене мрази, защото аз свидетелствам за него, че делата му са лоши. Вие идете на този празник, аз още няма да ида на този празник, защото времето ми още не се е изпълнило. Това, като им каза, остана си в Галилея. Но когато братята му отидоха, отиде и той на празника, не явно, а някак си с кришум. А юдеите го дириха на празника и казваха: де е онзи? И имаше голям ропот у народа на Юдея за него. Едни казваха, че той е добър, други пък казваха: не, но заблуждава народа. Но никой не говореше за него открито, поради страх от юдеите. Когато пък празникът се беше вече преполовил, възлезе Иисус в храма и поучаваше. И чудиха се юдеите, казвайки: как той е знае книга, когато не се е учил? Иисус им отговори и рече: учението ми не е мое, а на оногова, който ми е пратил. Който иска да върши волята му, ще разбере, дали учението ми е от Бога или аз от себе си говоря. Който говори на себе си, търси своята си слава, а който търси славата на оногова, който го е пратил, той е истинен и в него няма неправда. Не даде ли ви Мойсей закона? Но никой от вас не изпълнява закона. Защо искате да ме убиете? Народът отговори и рече: бяс те е хванал. Кой иска да те убие? Отговори Иисус и им рече: едно дело извърших и всички се чудите. Мойсей ви даде образването, макар то да не от Мойсея, а от отците. И вие в съботен ден образвате човека. Ако в събота човек приема образание, за да не бъде нарушен Мойсеевият закон, на мен ли се гневите, задето цял човек здрав направих в събота? Не съдете по външност, а съдете с праведен съд. Тогава някои йерусалимци думаха: не е ли тоя, когото търсят да убият? Ето, явно говори и нищо му не казват, да не са се уверили началниците, че той е наистина Христос. Но тогава знаем откъде е, а Христос, кога дойде, никой няма да знае откъде е. Тогава Иисус, като поучаваше в храма, издигна глас и рече: и мене познавате, и откъде съм знаете, и не дойдох от себе си, но има един истински, който ме е пратил и когото вие не познавате. Аз пък го зная, защото съм от него и той ме е пратил. Искаха проче да го хванат,
Ала никой не тури на него ръка, защото часът му още не бе дошъл. И мнозина от народа повярваха в него и думаха, кога дойде Христос, нима ще направи по-големи чудеса от тия, що той я направи. Чуха фарисеите, че народът мълви това за него, и пратиха фарисеите и първосвещениците слуги да го хванат. А Иисус им рече, още малко време съм с вас и ще отида при оногова, който ме е пратил. Ще ме търсите и не ще ме намерите. И дето съм аз, вие не можете да дойдете. А юдеите думаха помежду си. Къде иска той да иде, та не ще го намерим. Да не иска да иде при разпръснатите между елините и да получава елините. Какво значат тия думи, които каза? Ще ме търсите и не ще ме намерите, и дето съм аз, вие не можете да дойдете. А в последния велик ден на празника застана Иисус, издигна глас и рече, който е жаден, да дойде при мене и да пие. Който вярва в мене и с неговото утроба, както е речено в писанието, ще потекат реки от жива вода. Това каза за духа, когато щяха да приемат вярващите в него, защото Дух Свети още не бе даден, понеже Иисус още не бе прославен. Тогава мнозина от народа, като чуха тия думи, казваха, този е наистина пророк. Други казваха, този е Христос, а други казваха, нима от Галилея ще дойде Христос. Не е ли казано в писанието, че Христос ще дойде от Давидовото семе и от градеца Витлеем, одето беше Давид? И тъй у народа произлезе разпра за него, а некои от тях искаха да го хванат, ала никой не тури върху му ръка. Тогава слугите се върнаха при първосвещениците и фарисеите, а те им рекоха, защо го не доведохте? Слугите отговориха, никога човек не е говорил тъй, както той е човек. Фарисеите им отговориха, да не сте си и вие прелъстили? Повярвал ли е в него някой от началниците или от фарисеите? Но той е народ, който не знае закона, е проклет. Никодим, който бе ходил нощя при него, и беше един от тях, казва им, осъжда ли нашият закон човека, ако първом го не чуят и узнаят какво върши? Те му отговориха и рекоха, да не си и ти от Галилея. Изпитай и виж, че от Галилея пророк не се е явил. И всеки си отиде в дома си. Глава 8. А Иисус отиде на Елеонската планина. И на зърната пак дойде в храма, и всичкият народ дохождаше при него, а той седне и ги получаваше. Тогава книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха насред, рекоха му, «Учителю, тая жена биде хваната в самото прелюбодейство, а Моисей ни е заповядал в закона такива с камъни да убиваме. Ти, проче, какво казваш?» Казваха това, за да го изкушават, да имат с какво да го обвиняват. А Иисус се наведе надолу и пишеше с пръст по земята, без да обръща на тях внимание. А като настояваха да го запитват, той се поисправи и им рече, който от вас е без грях, нека пръв хвърли камък върху нея. И пак се наведе надолу и пишеше по земята. А те, като чуха това, и понеже съвестта ги бореше, взеха да се разотиват един след друг, начевеки от по-старите, та до последните, и остана Иисус сам и жената, която стоеше насред. Като се поисправи и не видя никого, освен жената, Иисус й рече, «Жено, те са твоите обвинители, никой ли те не осъди?» Тя отговори, «Никой, Господи!» Иисус й рече, «И аз те не осъждам, иди си и не дей вече греши!» Пак им говори Иисус и рече, «Аз съм светлината на света, който ме последва, той не ще ходи в мрака, а ще има светлината на живота». Тогава фарисеите му казваха,
Ти сам за себе си свидетелстваш. Твоето свидетелство не е истинско. Иисус им отговори и рече, макар аз сам да свидетелствам за себе си, свидетелството ми е истинско, защото знае откъде съм дошъл и накъде отивам. А вие не знаете откъде съм дошъл и накъде отивам. Вие съдите по плът, аз не съдя никого. Но и ако съдя, съдът ми е истински, защото сам не съм, но аз и Отец, който ме е пратил. А в закона ви е писано, че свидетелството на двама човеци е истинско. Аз съм, който свидетелствам за себе си, и Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене. Тогава му рекоха, де е твоят Отец? Иисус отговори, вие не знаете нито мене, нито Отца ми. Ако знаехте мене, щяхте да знаете и Отца ми. Тия думи Иисус изказа при съкровищницата, когато получаваше в храма, и никой го не улови, защото часът му още не бе дошъл. И пак им рече Иисус, аз отивам, и ще ме търсите, и в греха си ще умрете, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Тогава юдеите казваха, да не би да се самоубие, та дума, където аз отивам, вие не можете да дойдете. Той им рече, вие сте от долните, аз съм от горните, вие сте от тоя свят, аз не съм от тоя свят. Затова ви казах, че ще умрете в греховете си. Наистина, ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава му рекоха, кой си ти? И Иисус им отговори, аз съм това, което ви говоря от начало. Много имам за вас да говоря и да съдя, но той, който ме е пратил, е истински, и което аз съм слушал от него, това и казвам на света. Не разбраха, че им говореше за Отца. А Иисус им рече, кога издигнете си на човечески, тогава ще узнаете, че съм аз, и нищо не върша от себе си, но както ме е научил моят Отец, тъй говоря. Той, който ме е пратил, е с мене. Отец не ме е оставил самичък, защото аз върша винаги онова, което е нему угодно. Когато той говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Иисус казваше на повярвалите в него юдеи, ако вие пребъдете в Словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Отговориха му, ние сме семе Авраамово и никога никому не сме били роби, как ти казваш, свободни ще станете. Иисус им отговори, истина, истина ви казвам, всякой, който прави грях, роб е на греха, а робът не пребъдва вечно в къщи, синът пребъдва вечно, и тъй, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Зная, че сте семе Авраамово, но търсите да ме убиете, защото словото ми се не побира във вас. Аз говоря това, що съм видял у моя Отец, а вие вършите онова, що сте видяли у вашия Отец. Отговориха му и рекоха, наш Отец е Авраам. Иисус им рече, да бяхте чеда на Авраама, щяхте да вършите делата Авраамови. А сега искате да убиете мене, човека, който ви казва истината, що чух от Бога. Авраам това не е правил. Вие вършите делата на баща си. На това му рекоха, ние от блудство не сме родени, едного отца имаме, Бога. Иисус им рече, да беше Бог ваш Отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога, защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото ми. Ваш баща е дяволът, и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше открай човекоубиец и не устоя в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате. Кой от вас ще ме укори за грях? Ако пък говоря истина, защо ми не вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи.
Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. На това юдеите му отговориха и рекоха: не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяс? Иисус отговори: в мене бяс няма, но почитам отца си, а вие ме безчестите. Ала аз не търся моята слава, има друг, който я търси и съди. Истина, истина ви казвам, който спази словото ми, няма да види смърт вовеки. Тогава юдеите му рекоха: сега разбрахме, че в тебе има бяс. Авраам умря, пророците също, а ти казваш, който спази словото ми, няма да вкуси смърт вовеки. Нима ти си по-голям от отца ни Авраама, който умря? И пророците умряха. На какъв се правиш ти? Иисус отговори: ако аз се славя сам, славата ми е нищо. Моят отец е, който ме прослави, и за когото вие казвате, че е ваш Бог. Много не познахте, пък аз го зная. И ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец, но аз го зная и пазя словото му. Авраам, вашият баща, би се зарадвал да види моят ден. И видя, и се възрадва. На това юдеите му рекоха: нямаш още 50 години и си видял Авраама. Иисус им рече: истина, истина ви казвам, преди Авраам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни, за да хвалят върху му, но Иисус се скри и излезе от храма, като мина пресред тях, и така си отиде. Глава 9. И като минаваше, видя един човек, сляп от рождение. Учениците му го попитаха и казваха: рави, кой е съгрешил, тоя или родителите му, за да се роди сляп? Иисус отговори: нито той е съгрешил, нито родителите му, но това биде, за да се явят делата Божии върху му. Аз трябва да върша делата на тогова, който ме е пратил, докле е ден. Настъпва нощ, когато никой не може да работи. Докле съм в света, светлина съм на света. Това като каза, плюна на земята, направи кълчица от плюнката и намаза с нея очите на слепия и му рече: иди се умий в капалнята Силоам, което значи пратен. Той отиде, уми се и се върна прогледал. А съседите и уния, които го бяха виждали попреди, че беше сляп, думаха: не е ли този, който седеше и просеше? Едни думаха: този е, а други: прилича на него. Той пък казваше: аз съм. Тогава го питаха: как ти се отвориха очите? Той отговори и рече: един човек, който се нарича Иисус, направи кълчица, намаза очите ми и ми рече: иди в капалнята Силоам и се уми. Отидох, умих се и прогледах. Те пък му рекоха: де е той? Отговори: не зная. Тогава заведоха при фарисеите човека, който беше попреди сляп. А беше събота, когато Иисус направи кълчицата и му отвори очите. Питаха го също и фарисеите, как е прогледал. Той им рече: тури ми кълчица на очите и се умих и гледам. Тогава някои от фарисеите думаха: тоя човек не е от Бога, защото не пази събота. Други думаха: как може грешен човек да върши такива чудеса? И произлезе помежду им разпра. Казват пак на прогледалия слепец: ти какво казваш за него, задето ти отвори очите? А той рече: пророк е. Но юдеите не повярваха за него, че е бил сляп и прогледал, докато не повикаха родителите на самия прогледал и ги попитаха, думайки: този ли е вашият син, за когото вие казвате, че се родил сляп, а как сега вижда? Родителите му отговориха и им рекоха: знаем, че този е нашият син и че се роди сляп, а как сега вижда не знаем, или кой му е отворил очите, ние не знаем. Той сам е пълнолетен, не го питайте, нека сам говори за себе си. Тогава
казаха родителите му, понеже се бояха от юдеите, защото юдеите се бяха вече сдумали да отлъчат от синагогата оногова, който го признае за Христа. Затова и родителите му казаха: «Той е пълнолетен, не го попитайте». Тогава повикаха повторно човека, който преди беше сляп, и му казаха: «Въздай Богу слава! Ние знаем, че този човек е грешник». Той отговори и рече: «Дали е грешник, не зная. Едно зная, че бях сляп, а сега виждам». Пак го попитаха: «Какво ти направи, как ти отвори очите?» Отговори им: «Казах ви вече, и не чухте. Какво пак искате да чуете? Да не би и вие да искате да му станете ученици?» А те го изхокаха и рекоха: «Ти си негов ученик, а ние сме Моисееви ученици. Ние знаем, че на Моисея е говорил Бог, а тогава не знаем откъде е». Отговори човекът и им рече: «Това е и чудното, че вие не знаете откъде е, а ми отвори очите. Ние пък знаем, че Бог не слуша грешници, но който почита Бога и върши волята му, тогава слуша. От край век не се е чуло някой да е отворил очи на сляпо роден. Ако той не беше от Бога, не можеше да направи нищо». Отговориха му и рекоха: «Ти цял в грехове си роден, и ти ли нас учиш?» И го изпъдиха вън. Исус чу, че го изпъдали вън, и като го намери, рече му: «Ти вярваш ли в Сина Божий?» Той отговори и рече: «Кой е Господинете да повярвам в Него?» Иисус му рече: «И видял си го, и който говори с тебе, той е». А той рече: «Вярвам, Господи», и му се поклони. А Иисус рече: «За съд дойдох на този свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да станат слепи». Чуха това някои от фарисеите, които бяха с него, и му рекоха: «Нима и ние сме слепи?» Иисус им рече: «Да бяхте били слепи, не щяхте да имате грях, но сега казвате, че виждате, затова грехът ви остава». Глава 10. Истина, истина ви казвам, който не влиза през вратата в овчата кошара, а прескача от другаде, той е крадец и разбойник, а който влиза през вратата, пастирен овците. Нему вратарят отваря, а овците слушат гласа му, и той зове овците си по име и ги извежда. И кога изведе овците си, върви пред тях, и овците вървят подире му, понеже познават гласа му. Подир чужди човек не вървят, а бягат от него, понеже гласа на чуждите не познават. Тая притча им каза Иисус, но те не разбраха за какво им говореше. Тогава Иисус пак им рече: «Истина, истина ви казвам, аз съм вратата на овците. Всички, колкото са идвали преди мене, са крадци и разбойници, но овците не ги послушаха. Аз съм вратата. Който влезе през мене, ще се спаси, и ще влезе, и ще излезе, и паша ще намери. Крадецът дохожда само за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир полага душата си за овците, а наемникът, който не е пастир, комуто овците не са негови, вижда вълка, че иде, оставя овците и бяга, а вълкът разграбя и разпръсва овците. Наемникът пък бяга, защото е наемник, и не го е грижа за овците. Аз съм добрият пастир, и познавам моите си, и моите ме познават, както ме познава Отец, тъй и аз познавам Отца, и душата си полагам за овците. Имам и други овци, които не са от тая кошара, и тях трябва да приведа, и ще чу гласа ми, и ще бъде едно стадо и един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз си давам душата, за да я приема пак. Никой не ми отнима, но аз сам от себе си я давам, имам власт да я дам, и власт имам пак да я приема. Тая заповед получих от Отца си». Поради тия думи пак произлезе разпра между юдеите, и мнозина от тях казваха: «Бяс има и не в себе си, защо го слушате?» Други казваха: «Това не са думи на бесен,
може ли бяс да отваря очи на слепи? И настана тогава в Йерусалим празник, обновение и зима беше, и ходеше Иисус в храма в притвора Соломонов. Тогава юдеите го заобиколиха и му казваха: до кога ще измъчваш душите ни, ако си ти Христос, кажи ни открито? Иисус им отговори: казах ви, ала не вярвате. Делата, които аз върша в името на Моя Отец, те свидетелстват за мене, но вие не вярвате, понеже не сте от моите овци, както ви рекох. Моите овци слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те вървят подире ми, и аз им давам живот вечен, и те няма да погинат вовеки, и никой не ще ги грабне от ръката ми. Моят Отец, който ми ги даде, е по-голям от всички, и никой не може ги грабне от ръката на отца ми. Аз и Отец едно сме. Тогава юдеите пак грабнаха камъни, за да го убият. Иисус им отговори: много добри дела ви показах от Моя Отец. За кое от тия дела с камъни ме замерете? Юдеите му отговориха и рекоха: не за добро дело с камъните замереме, а за богохулство и за това, дето ти, бидейки човек, правиш се Бог. Иисус им отговори: не е ли писано в закона ви: аз рекох, богове сте? Ако той нарече богове уния, към които бе отправено Словото Божие, и не може да се наруши писанието, на тогова ли, когато Отец освети и прати в света, вие казвате: богохулстваш, защото рекох, аз съм Син Божий? Ако не върша делата на Моя Отец, не ми вярвайте. Ако пък върша, макар на мене и да не вярвате, на делата повярвайте, за да разберете и повярвате, че Отец е в мене и аз съм в него. Тогава пак искаха да го хванат, но той се измъкна из ръцете им и отиде пак отвъд Йордан, на мястото, дето попреди Йоан кръщаваше, и остана там. Мнозина дойдоха при него и казваха, че Йоан не би сторил никакво чудо, но всичко, що Йоан бил казал за него, било истинско. И мнозина там повярваха в него. Глава 11. Беше болен някой си Лазар от Витания, от градеца на Мария и сестра й Марта. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и утри нозете му с косата си. Сестрите проводиха да му кажат: Господи, ето он е, когато обичаше болен. Като чу това, Иисус рече: тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави, че с нея Син Божий. А Иисус обичаше Марта и сестра й и Лазара, а когато чу, че е болен, престоя 2 дни в мястото, дето се намираше. След това рече на учениците да идем пак в Юдея. Учениците му рекоха: рави, сега юдеите искаха с камъни да те убият, и пак ли там отиваш? Иисус отговори: нали 12 часа има в деня? Който ходи дене, не се препъва, защото вижда светлината на този свят, а който ходи нощя, препъва се, защото светлината не е в него. Той рече това и после им казва: Лазар, нашият приятел, е заспал, но отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Иисус бе казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за сънно заспиване. Тогава Иисус им рече открито: Лазар умря, ала се радвам за вас, че ме нямаше там, та да повярвате, но да идем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да идем и ние да умрем с него. Като дойде Исус, намери, че той е вече от 4 дена в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим, около 15 стадии, и мнозина юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешат за брата им. Марта, като чу, че иде Иисус, посрещна го, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, ще ти даде Бог. Иисус й рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението, в последния ден. Иисус й рече: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене и да умре, ще оживее.
и всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Тя му дума: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика с Кришум сестра си Мария и рече: учителят е тук и те вика. Тая, щом чу, става бързо и дохожда при него. И Исус още не бе дошъл в градеца, а стоеше на мястото, дето го бе посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с нея в къщи и утешаваха, като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидоха подири, мислики, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Иисус и го видя, падна при нозете му и рече: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Иисус, като я видя да плаче и дошлите с нея юдеи да плачат, разтъжи се духом, смути се и рече: де сте го положили? Казват му: Господи, дойди и виж. Иисус се просълзи. Тогава юдеите казваха: гледай колко го е обичал. Някой пък от тия казваха: не можеш ли той, който отвори очите на слепия, да направи, щото и той да не умре? А Иисус пак тъгувайки в себе си, дохожда при гроба, това беше пещера и камък стоеше отгоре. Иисус казва: дигнете камъка. Сестрата на умрелия Марта му казва: Господи, мирише вече, защото е от 4 дена. Иисус и дума: не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава дигнаха камък от пещерата, дето лежеше умрелият, а Иисус дигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас: Лазаре, излез вън! И излезе умрелият, с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му забрадено в кърпа. Иисус им каза: разповийте го и оставете го да ходи. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Иисус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разправиха, що стори Иисус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казваха: какво да правим? Той човек върши много чудеса. Ако го оставим тъй, всички ще повярват в него и ще дойдат римляни, да ще ни разорят и страната, и народа. Един пък от тях на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, им рече: вие нищо не знаете, нито помислите, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине. И това не от себе си каза, но като беше нея година първосвещеник, предсказа, че Иисус ще умре за народа. И не само за народа, но за да събере наедно и разпиляните чеда Божии. От този ден проче се сговориха да го убият. Поради това Иисус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде в една местност, близо до пустинята в града, наричан Ефраим, и там стоеше с учениците си. Наближаваше Пасха юдейска, и мнозина от цялата стана отидоха в Йерусалим пред Пасха, за да се очистят. Тогава диреха Исуса и, стоеки в храма, думаха си един други му: как ви се струва, дали не ще дойде на празника? А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед, ако някой узнае де, да обади, за да го уловят. Глава 12. 6 дни преди Пасха Иисус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, когато възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря, и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък, като взе литра нардово, чисто, драгоценно миро, помаза нозете Иисусови, из косата си утри нозете му, и къщата се напълни с благоухани от мирото. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: защо да се не продаде това миро за 300 динария
и парите да се раздадат на сиромаси. А това каза той, не че се грижеше за сиромасите, защото беше крадец. Той държеше ковчежето и крадеше от онова, каквото там пускаха. А Иисус рече, остави я. Тя е запазила това за деня на погребението ми, защото сиромасите всякога имате пред себе си, а мене не всякога. Голямо множество юдеи узнаха, че е там, и дойдоха не само заради Иисуса, но за да видят и Лазара, когато той възкреси от мъртвите, а първосвещениците се сговориха да убият и Лазаря, защото поради него мнозина юдеи ги напускаха и вярваха в Иисуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Иисус иде в Йерусалим, взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха Осана, благословен идещият в име Господне, царят Израилев. А Иисус, като намери едно осле, въседна го, както е писано, не бой се, дъще Сионова, ето твой цар иде, въседнал осле. Учениците му изпърво не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него, и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазаря из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо. А фарисеите казваха помежду си, видите ли, че нищо не помага, ето цял свят тръгна подире му. Между дошлите на поклонение по празника имаше някои елени. Те се приближиха до Филипа, който беше от Витсайда Галилейска, и го молеха, думайки, Господине, искаме да видим Иисуса. Дохожда Филип и обажда на Андрея, Андрей пък и Филип обаждат на Иисуса. Иисус им отговори и рече, дошъл е часът да се прослави, Син човечески. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно паднало в земята не умре, остава си само, ако ли умре, принася много плод. Който обича душата си, ще изгуби, а който мрази душата си на този свят, ще я запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва, и дето съм аз, там ще бъде и моят служител. И който служи на мене, него ще почете моят отец. Душата ми сега се смути. И що да кажа, отче, избави ме от този час, но затова и дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето, и прославих, и пак ще прославя. А народът, който стоеше и чу това, казваше, гръмна се. Други пък казваха, ангел му говори. И Исус отговори и рече, не за мене беше той глас, а за вас. Сега е съд на този свят, сега князът на този свят ще бъде изпъден вън, и кога аз бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. А това говореше, като даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Народът му отговори, ние сме слушали от закона, че Христос пребъдва вовеки, а как ти казваш, че трябвало Син човечески да бъде издигнат? Кой е този Син човечески? Тогава Иисус им рече, още малко време светлината е с вас. Ходете, докле имате светлината, за да ви не обгърне мрак. А който ходи в мрака, не знае къде отива. Докле имате светлината, вярвайте в светлината, за да бъдете синове на светлината. Като каза това, Иисус се отегли и скри от тях. Ако и да бе направил той толкова чудеса пред тях, те пак не вярваха в него, за да се сбъдне казаното от пророк Исаия слово, Господи, кой повярва на това, що е чул от нас, и кому си откри мишцата Господня? Те затова не можеха да вярват, защото Исаия още е рекал. Тези люди ослепиха очите си и вкамениха сърцата си, та с очи да не видят и със сърце да не разумеят, и да се не обърнат, за да ги изцеря. Това, каза Исаия, когато бе видял славата му и бе говорил за него. Обаче и мнозина началници повярваха в него, но поради фарисеите не изповядваха, за да не бъдат отлъчени от синагогата,
защото бяха обикнали повече човешката слава, отколкото Божията слава. А Иисус издигна глас и рече: Който вярва в мене, не в мене вярва, в оногова, който ме е пратил. И който вижда мене, вижда оногова, който ме е пратил. Аз светлина дойдох в света, щото всякой вярващ в мене да не остане в тъмнината. И ако някой чуе думите ми и не повярва, аз няма да го съдя, защото не дойдох да съде света, а да спасе света. Който отхвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що каза, то ще го съди в последния ден, защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, що да кажа и що да говоря, и знае, че неговата заповед е живот вечен. И тъй, което аз говоря, говоря го тъй, както ми е казал Отец. Глава 13. Пред празник Пасха Иисус, знаейки, че е дошъл часът му да премине от този свят към Отца, и понеже бе възлюбил своите, които бяха в света, той ги възлюби до край. И във време на вечеря, когато дяволът бе вече вложил в сърцето на Юда, Симонов Искариот да го предаде, Иисус, знаейки, че Отец всичко му е предал в ръцете, и че от Бога е излязъл и при Бога отива, станал вечерята, съвлече горната си дреха и като взе урбус, препаса се, после наля вода в умивалника и почна да мие нозете на учениците си и да ги отрива с урбуса, с който бе препасан. Дохожда прочие при Симона Петра, а той му казва: Господи, ти ли ще ми миеш нозете? Иисус му отговори и рече: Което върша аз, ти сега не знаеш, а отпосле ще разбереш. Петър му казва: Няма да умиеш нозете ми вовеки. Иисус му отговори: Ако те не умия, нямаш дял с мене. Симон Петър му казва: Господи, не само нозете ми, но и ръцете и главата. Иисус му казва: Умитият има нужда само нозете си да умие, защото цял е чист, а вие сте чисти, ала не всички. Защото той знаеше, кой щеше да го предаде, затова и рече: Не всички сте чисти. А когато им умие нозете и си облече дрехата, седна пак на трапезата и им рече: Знаете ли какво ви направих? Вие ме наричате учител и Господ, и добре казвате, понеже съм такъв. И тъй, ако аз, Господ и учител, ви умих нозете, то и вие сте длъжни да умивате нозете един другиму, защото ви дадох пример да правите и вие същото, каквото аз ви направих. Истина, истина ви казвам, няма слуга по-горен от господаря си, нито пратеник по-горен от оногова, който го е пратил. Ако знаете това, блаженни сте, кога го изпълнявате. Не за всички ви говоря, а зная, кои съм избрал, но да се сбъдне писанието: Който яде с мене хляб, дигна против мене петата си. От сега ви казвам, преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне, да повярвате, че съм аз. Истина, истина ви казвам, който приема, когато аз пратя, мене приема, а който приема мене, приема оногова, който ме е пратил. Като каза това, Иисус се смути духом, засвидетелства и рече: Истина, истина ви казвам, че един от вас ще ме предаде. Тогава учениците взеха да се споглеждат един други, недоумявайки за кого говори, а един от учениците, когато Иисус обичаше, беше се облегнал на гърдите Иисусови. Нему Симон Петър кимна да попита: Кой ли ще е, за когото говори? Той, като припадна върху гърдите на Иисуса, рече му: Господи, кой е? Иисус отговори: Онзи е, комуто аз натопя залък и подам. И като натопи залъка, подаде го на Юда Симонов Искариот. И тогава подир залъка, сатаната влезе в него, а Иисус му рече: Каквото ще вършиш, върши по-скоро. Никой обаче от насядалите на трапезата не разбра, защо му каза това. А понеже Юда държеше ковчежето, някой мислика, че Иисус му казва:
купи каквото ни трябва за празника или да раздаде нещо на сирома си. Той, като взе залъка, веднага излезе. Беше нощ. Когато той излезе, Иисус рече: сега се прослави Син човечески и Бог се прослави в него. Ако Бог се прослави в него и Бог ще го прослави в себе си и веднага ще го прослави, че да, още малко съм с вас, ще ме дирите и, както казах на юдеите, че където отивам аз, вие не можете да дойдете и вам казвам сега. Нова заповед ви давам, да любите един другиго, както ви възлюбих, да любите и вие един другиго. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Симон Петър му рече: Господи, къде отиваш? И Исус му отговори: където аз отивам, ти не можеш да дойдеш подире ми сега, а сетне ще ме последваш. Петър му рече: Господи, защо не мога да дойда подире ти сега? Душата си за тебе ще положа. И Исус му отговори: душата си ли за мене ще положиш? Истина, истина ти казвам, не ще пропее петел, докле три пъти не се отречеш от мене. Глава 14. Да се не смущава сърцето ви. Вярвайте в Бога и в мене вярвайте. В дома на отца ми има много жилища. Ако да нямаше, щях да ви кажа: отивам да ви приготвя място. И кога ида и ви приготвя място, пак ще дойде и ще ви взема при мене си, за да бъдете и вие, дето съм аз. А къде отивам аз, знаете и пътя знаете. Тома му рече: Господи, не знаем къде отиваш и как можем да знаем пътя. Каза му Иисус: аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Да бяхте познавали мене, щяхте да познавате и Отца ми, и от сега го познавате и видяли сте го. Филип му рече: Господи, покажи ни Отца и стига ни. Каза му Иисус: толкози време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял е Отца. И как ти казваш: покажи ни Отца? Не вярваш ли, че аз съм в Отца и Отец е в мене? Думите, които аз ви говоря от себе си, не ги говоря, а Отец, който пребъдва в мене, той върши делата. Вярвайте ми, че аз съм в Отца и Отец е в мене, ако ли не, то за самите дела вярвайте в мене. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, що аз върша, и той ще върши, и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца си. И каквото поискахте от Отца в мое име, ще го направя, за да се прослави Отец в Сина. Ако поискате нещо в мое име, аз ще го направя. Ако ме любите, опазете моите заповеди, и аз ще помоля Отца и ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас вовеки. Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не види, нито го познава, а вие го познавате, защото той с вас пребъдва и във вас ще бъде, няма да ви оставя сираци, ще дойде при вас. Още малко и светът вече няма да ме вижда, а вие ще ме виждате, защото аз живея и вие ще живеете. В него ден ще разберете вие, че аз съм в моя Отец и вие сте в мене и аз във вас. Който има заповедите ми и ги пази, той е, който ме люби, а който ме люби, възлюбен ще бъде от Отца ми и аз ще го възлюбя и ще му се явя сам. Юда, не Искариот, му казва: Господи, що е това, дето искаш да се явиш нам, а не на света? Иисус му отговори и рече: ако някой ме люби, ще спази словото ми, и моят Отец ще го възлюби, и ще дойдем при него, и жилище у него ще направим. Който ме не люби, не спазва словата ми, а словото, що слушате, не е мое, а на Отца ми, който ме е пратил. Това ви казах, бидейки с вас. А Утешителят, Дух Свети, когото Отец ще изпрати в мое име, той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, що съм ви говорил. Мир ви оставям, мое мир ви давам, аз ви давам не тъй, както светът дава, да се не смущава сърцето ви, нито да се плаши. Чухте, че аз ви рекох: отивам от вас и пак ще дойда при вас.
Да ме бяхте любили, щяхте да се възрадвате, че рекох отивам при отца, защото моят отец е по-голям от мене. И сега ви казах това преди да се е сбъднало, та кога се сбъдне да повярвате. Няма вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят, и в мен той няма нищо, но отивам, за да разбере светът, че любя отца и както ми е заповядал отец, та и правя. Станете да си идем от тук. Глава 15. Аз съм истинската лоза и моят отец е лозарят. Всяка пръчка у мене, която не дава плод, той отрязва, и всяка, която дава плод, чистия, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез словото, що съм ви проповядвал. Пребъдете в мене и аз във вас. Както пръчката сама от себе си не може да дава плод, ако не бъде на лозата, тъй и вие, ако не бъдете в мене. Аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото без мене не можете да вършите нищо. Ако някой не пребъде в мене, бива изхвърлен навън, както пръчката, и изсъхва, и събират пръчките да ги хвърлят в огъните и изгарят. Ако пребъдете в мене и словата ми пребъдат в вас, то каквото и да пожелаете, искайте и ще ви бъде. С това ще се прослави моят отец, ако вие принасете много плод, и тогава ще бъдете мои ученици. Както отец възлюби мене, и аз възлюбих вас, пребъдете в моята любов. Ако спазите моите заповеди, ще пребъдете в любовта ми, както и аз спазих заповедите на отца си и пребъдвам в любовта му. Тогава ви казах, за да пребъде моята радост във вас и радостта ви да бъде пълна. Тази е моята заповед, да любите един другиго, както аз ви възлюбих. Никой няма любов по-голяма от тая да положи душата си за своите приятели. Вие сте ми приятели, ако вършите всичко онова, що ви аз заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарят му, а ви нарекох приятели, защото ви казах всичко, що съм чул от отца си. Не вие мене избрахте, но аз вас избрах и ви поставих да идете и да принасете плод, и плодът ви да пребъдва, та каквото ви да поискате от отца в мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помните словото, що ви казах аз. Няма слуга по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл или бях им говорил, грях не щяха да имат, а сега нямат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази и отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега и видяха, и намразиха и мене, и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона им, че ме намразиха без вина. А кога дойде утешителят, когато аз ще ви пратя от отца, духът на истината, който изхожда от отца, той ще свидетелства за мене, а и вие ще свидетелствате, понеже отначало сте с мене. Глава 16. Това ви казах, за да се не съблазните. Ще ви изгонят от синагогите, настъпва дори време, когато всякой, който ви убие, ще мисли, че принася Богу служба. И те ще постъпят с вас, защото не познаха нито отца, нито мене. Но казах ви това, да кога дойде часът да си спомните, че аз съм ви казал, а отначало не ви говорих това, защото бях с вас. А сега отивам при оногова, който ме е пратил, и никой от вас ме не попитва къде отиваш. Но, задето ви казах това, сърцето ви се изпълни с тъга. Аз обаче ви казвам истината. За вас е по-добре аз да си замина, защото, ако не замина, утешителят няма да дойде при вас. Ако ли замина, ще ви го пратя. И той, като дойде, ще изобличи света за грях, за правда и за съд,
за грях, че не вярват в мене, за правда, че аз отивам при отца си и няма вече да ме видите, а за съд, че князът на този свят е осъден. Имам още много да ви говоря, ала сега не можете го понесе, а кога дойде оня, духът на истината ще ви опъти на всяка истина, защото от себе си няма да говори, а ще говори каквото чуе и ще ви възвести бъдещето. Той мене ще прослави, защото от моето ще вземе и ще ви възвести. Всичко, що има отец, е мое, затова казах, че от моето ще вземе и ще ви възвести. Още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите, защото отивам при отца. Тогава някои от учениците му си рекоха един други му: «Що е това, дето ни казва, още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите, и че аз отивам при отца?» И си думаха: «Що е това, дето казва, още малко? Не знаем какво говори». Разбра проче Исус, че иска да го питат, и рече им: «Затова ли се питате един други, дето казах, още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите? Истина, истина ви казвам, че вие ще се разплачете и разридаете, а светът ще се възрадва. Вие ще бъдете наскърбени, но скръбта ви ще се обърне на радост. Жена кога ражда, има болки, защото е дошъл часът ти, но след като роди младенеца, от радост не помни вече мъките, защото се е родил човек на света. Тъй и вие сега сте наскърбени, но аз пак ще ви видя и ще се зарадва сърцето ви, и радостта ви никой няма да ви отнеме. И него ден няма да ме попитате за нищо. Истина, истина ви казвам, каквото и да поискате от отца в мое име, ще ви даде. До сега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Тогава и говорих с притчи, но настава час, когато няма да ви говоря вече с притчи, а открито ще ви известя за отца. Него ден ще поискате в мое име и не ви казвам, че аз сам ще помоля отеца за вас, защото сам отец ви обича, задето вие ме обикнахте и повярвахте, че аз съм от Бога излязъл. Излязох от отца и дойдох на света, пак оставям света и отивам при отца. Казват му неговите ученици: «Ето сега открито говориш и никаква притча не казваш. Сега разбираме, че знаеш всичко и нямаш нужда да те пита някой. Поради това вярваме, че си от Бога излязал». Отговори им и Исус: «Сега ли вярвате? Ето настъпва час и настана вече да се разбягате всякой у вас си, а мене самичък да оставите, ала аз не съм самичък, защото отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. Света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света». Глава 17. Това като каза и Исус, дигна очи към небето и рече: «Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти, според както си му дал власт над всяка плът, та чрез всичко, що си му дал, да даде там живот вечен. А вечен живот е това да познават тебе, едного истина го Бога и пратени от тебе и Исуса Христа. Аз те прославях на земята, свърших делото, що ми бе дал да изпълня. И сега прослави ме ти, Отче, у тебе самия, със славата, що имах у тебе, преди свят да бъде. Явих твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха твои, и ти ми ги даде, и спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал, е от тебе, защото словата, що си ми дал, предадох им ги, и те приеха и разбраха наистина, че съм от тебе излязал, и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое, и твоето мое, и се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света, а аз и да при тебе, Отче Свети, опази ги в твоето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях на света, аз ги пазих твоето име. Уния, които си ми дал, опазих, и никой от тях не погинул, освен погибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега иде при тебе и казвам това в света, за да имам в себе си моята радост пълна. Аз им предадох твоето слово, и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моли да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез твоята истина. Твоето слово е истина. Както ти мене прати в света, и аз ги пратих в света, и за тях аз посветявам себе си, тъй те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за уния, които по тяхното слово повярват в мене, да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй и те да бъдат в нас едно, да повярва светът, че ти си ме пратил.
И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и ти в мене, за да бъдат в пълно единство и за да познае света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче, тия, които си ми дал, желая и те да бъдат с мене, там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби, преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах, и тия познаха, че ти си ме пратил. И явих им твоето име, и ще явят любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде, и аз в тях. Глава 18. Като каза това, и Иисус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, дето имаше градина, в която влезе сам той и учениците му. А това място знаеше и Юда, който щеше да го предаде, защото Иисус често се събираше там с учениците си. Тогава Юда, като взе една чета войници и слуги от първосвещениците и фарисеите, дохожда там с фенери, светила и с оръжия, а Иисус, знаеки всичко какво щеше да стане с него, излезе и им рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Иисуса Назорея». Иисус им казва: «Аз съм». С тях стоеше и Юда, който го предаваше, и като им рече: «Аз съм», те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: «Кого търсите?» Те рекоха: «Иисуса Назорея». Иисус отговори: «Казах ви, че съм аз, и тъй, ако мене търсите, тях оставете да си идат, за да се сбъдне словото, казано от него: от ония, които си ми дал, никого не погубих». А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Името на слугата беше Малх. Но Иисус рече на Петра: «Тури ножа си в ножницата, да не изпие ли чашата, която ми е дал отец?» Тогава четата и хилядникът и слугите юдейски хванаха Иисус и го вързаха, и отведоха го първом при Ана, защото той беше тъс на Каяфа, който през нея година беше първосвещеник. А Каяфа беше оня, който бе дал на юдеите съвет, че е по-добре един човек да погине за народа. След Иисуса вървяха Симон Петър и другият ученик, а той ученик беше познат на първосвещеника и влезе с Иисуса в двора първосвещеников. А Петър стоеше вън до вратата. Другият пък ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе да говори на вратарката и въведе Петра. Тогава слугинята вратарка казва на Петра: «Да не си и ти от учениците на този човек?» Той отговори: «Не съм». А робите и слугите бяха се наклали огън, понеже беше студено, и стояха да се грееха. Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Иисуса за учениците му и за учението му. Иисус му отговори: «Аз открито говорих на света. Аз винаги съм поучавал в синагогите и в храма, дето от вреца събирах юдеите, и с кришум нищо не съм говорил. Защо питаш мене? Питай уния, които са слушали, що съм им говорил. Ето те знаят, що съм говорил». Когато той каза това, един от слугите, който стоеше наблизо, удари плесница на Иисуса и рече: «Тъй ли отговаряш на първосвещеника?» Иисус му отвърна: «Ако говорих зле, докажи злото. Ако ли добре, защо ме биеш?» Тогава Ана го прати вързан при първосвещеника Яфа. А Симон Петър стоеше и се грееше, и рекоха му: «Да не си и ти от неговите ученици». Той се отрече и каза: «Не съм». Един от слугите първосвещеникови, сродник на Оногова, комуто Петър бе отрязал ухото, казва: «Не те ли видях аз в градината с него?» Петър пак се отрече и то с час петел пропя. Поведоха Иисуса от Каяфа в преторията, беше заран, и те не влязоха в преторията, за да се не осквернят, та да могат да ядат пасхата. Тогава излезе Пилат при тях и рече: «В какво обвинявате този човек?» Отговориха му и рекоха: «Ако той не беше злодеец, не щяхме да ти го предадем». Пилат им рече: «Вземете го вие и го съдете по вашия закон». Юдеите му рекоха: «Нам не е позволено да убием никого». За да се сбъдне думата Иисусова, която беше казал, когато даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Тогава Пилат пак влезе в преторията и повика Иисуса и му рече: «Ти ли си юдейският цар?» Иисус му отговори: «От себе си ли говориш това, или другите казаха за мене?» Пилат отговори: «Та аз юдеен ли съм? Твоят народ и първосвещениците те предадоха на мене, какво си сторил?» Иисус отговори: «Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, моите слуги щяха да се борят, за да не бъда предаден на юдеите, но сега царството ми не е от тук». А Пилат му рече: «И тъй цар ли си ти?» Иисус отговори:
Ти казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, за да свидетелствам за истината. Всякой, който от истината, слуша гласа ми. Пилат му рече, що е истина, и като каза това, пак излезе при юдеите и им рече, аз не намирам никаква вина у него, но у вас им обичай да ви пускам едного за Пасха. Желаете ли да ви пусна царя юдейски? Тогава пък закрещяха всички, казвайки, не него, а Варава. Варава пък беше разбойник. Глава 19. Тогава Пилат хвана Иисуса и го бичува, и войниците му сплетоха венец от тръни, наложиха му го на главата и му облякоха баграници и думаха, радвай се, цар юдейски, и му удряха плесници. Пилат пак излезе вън и им рече, ето извеждам ви го, за да разберете, че не намирам у него никаква вина. Тогава Иисус излезе вън с тръненият венец и в баграница и рече им Пилат, ето човекът. А когато първосвещениците и слугите го видяха, завикаха и казваха, разпни го, разпни го. Пилат им казва, вие го вземете и разпнете, защото аз не намирам у него вина. Юдеите му отговориха, ние имаме закон, и по нашия закон той трябва да умре, защото себе си направи син Божий. Когато Пилат чу тая дума, повече се оплаши, и пак влезе в преторите и рече на Иисуса, «Оде си ти?» Но Иисус му не даде отговор. Пилат му казва, «На мен ли не отговаряш? Не знаеш ли, че имам власт да те разпна и власт имам да те пусна?» Иисус отговори, «Ти не щеше да имаш над мене никаква власт, ако ти не бе дадено свише, затова по-голям грех има оня, който ме предаде на тебе». От това време Пилат търсеше случай да го пусне. Юдеите обаче викаха и казваха, «Ако пуснеш тогова, не си приятел на кесаря, всякой, който прави себе си цар, е противник на кесаря». Пилат, като чу тая дума, изведе вън Иисуса и седна на съдището, на мястото наречено Литостротон, сиреч място послано с камъни, а по-еврейски Гавата. Тогава беше петък пред Пасха, около шестия час, и рече Пилат на юдеите, ето вашия цар. Ала те завикаха, премахни го, премахни, разпни го. Пилат им казва, вашия цар ли да разпна? Първосвещениците отговаряха, ние нямаме друг цар, освен кесаря. И тогава им го предаде, за да бъде разпнат, и взеха Иисуса и го поведоха. И носейки кръста си, той излезе на мястото, наречено Лобно, по-еврейски Голгота. Там го разпнаха и с него други двама, от едната и от другата страна, а посред Иисуса. А Пилат написа и надпис и го постави на кръста. Написано беше Иисус Назорей, цар юдейски. Тоя надпис четаха мнозина от юдеите, понеже беше близо до града мястото, дето Иисус бе разпнат, и написаното бе по-еврейски, гръцки и латински. А първосвещениците юдейски казваха на Пилата, не дей писа цар юдейски, но той каза, цар юдейски съм. Пилат отговори, каквото писах, писах. Войниците пък, като разпнаха Иисуса, взеха дрехите му и ги разделиха на четири дяла, по един дял на всеки войник и хитона. Хитонът не беше шит, а изтъкан цял, отгоре до долу. Тогава рекоха си един други му, да го не раздираме, а да хвърлим за него жребие, чий да бъде, за да се сбъдне реченото в писанието. Разделиха дрехите ми и помежду си, и за одеждата ми хвърлиха жребие. Тъй направиха войниците. При кръста Иисусов стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина, а Иисус, като видя майка си и стоещия там ученик, когато обичаше, казва на майка си, «Жено, ето син ти!» После е казва на ученика, «Ето майка ти!» И от оня час ученикът я прибра при себе си. След това Иисус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, казва, «Жеден съм!» Там имаше съсът, пълен с оцет. Войниците напоиха гъба с оцет, надянаха я на Исопова тръст и поднеско на устата му. А когато Иисус вкуси от оцета, рече, свърши се, и като наведе глава, предаде дух. И понеже тогава беше петък, юдеите, за да не останат телата върху кръста в събота, защото оная събота беше велик ден, помолиха Пилата да им пребият пищелите и да ги снемат. Тогава дойдоха войниците и пребиха пищелите на първия, както и на другия разпнат с него. А когато дойдоха при Исуса и го видяха вече умрял, не му пребиха пищерите,
но един от войниците прободе скопия ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И който видя засетълства, и свидетелството му е истинско, и той знае, че говори истина, за да повярвате вие, защото това стана, за да се сбъдне писанието, кост негова няма да се струши. И пак друго писание казва, ще погледнат към тогова, когато прободоха. След това Йосиф от Ариматея, ученик Иисусов, но таен, поради страх от юдеите, помоли Пилата да снеме тялото Иисусово и Пилат позволи. Той дойде и сне тялото Иисусово. Дойде също и Никодим, който беше ходил изпреди при Исуса нощя, и донесе около 100 литри смес от смирна и алой. Тогава взеха тялото Иисусово и го обвиха в повивки с благовонията, както по обичая си юдеите погребват. На онова място, дето беше разпнат, имаше градина, и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Иисуса поради петъка юдейски, понеже гробът беше наблизо. Глава 20. В първия ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба рано, докле беше още тъмно, и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затичва се тогава и дохожда при Симона Петра и при другия ученик, когато Иисус обичаше, и казва им, «Дигнали Господа от гроба, и не знаем, де са го турили». Тогава излезе Петър и другият ученик и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха наедно, но другият ученик се затече по-бързо от Петра и пръв дойде на гроба. И като надникна, видя, че повивките стоят, ала не влезе в гроба. След него дохожда Симон Петър, влиза в гроба и вижда, че само повивките стоят. Пък кърпата, която беше на главата му, не стоеше при повивките, а свита отделно на едно място. Тогава влезе и другият ученик, който пръв беше дошъл на гроба, и видя и повярва, защото още не знаеха писанието, че той трябва да възкръсне от мъртвите. Тогава учениците се върнаха пак в дома си, а Мария стоеше при гроба отвън и плачеше, и както плачеше, надиква гроба. И вижда два ангела в бяло облекло да седят, единият при главата, а другият при нозете, дето беше лежало тялото Иисусово. И те казват, «Жено, защо плачеш?» Отговори им, «Дигнали Господа моего, и не зная, де са го турили». Като рече това, обърна се назад и видя Иисуса да стои, ала не знаеше, че е Иисус. Иисус и казва, «Жено, защо плачеш? Кого търсиш?» Тя, мислики, че е градинарят, каза му, «Господине, ако си го ти изнесъл, кажи ми, де си го турил, и аз ще го взема». Иисус и казва, «Марио». Тя се обърна към него и му рече, «Равуни», което значи «учителю». Иисус и казва, «Не се допирай до мене, защото още не съм възлязал при отца си, но иди при братята ми и им кажи, възлизам при моя отец и при вашия отец, и при моя Бог и вашия Бог». Дохожда Мария Магдалина, та обажда на учениците, че видяла Господа и че това и казал. А вечерта, в този ден, първи на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени поради страх от юдеите, дойде Иисус, застана посред и им казва, «Мир вам!» И това като рече, показа им ръцете и нозете и ребрата си. Учениците се зарадваха, като видяха Господа. А Иисус пак им рече, «Мир вам! Както ме Отец пратите, и аз ви пращам!» И като рече това, духна и им казва, «Приемете Духа Светаго! На които простите греховете, тям ще се простят, на които задържите, ще се задържат». А Тома, един от 12-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Иисус. Другите ученици му казваха, «Видяхме Господа», а той им рече, «Ако не видя на ръцете му белега от гвоздиите, и не туря пръста си в раните от гвоздиите, и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам». След 8 дена учениците му бяха пак вкъщи и Тома с тях. Дойде Иисус, когато вратата бяха заключени, застана посред тях и рече, «Мир вам!» После казва на Тома, «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай си ръката и тури в ребрата ми, и не бъди невярващ, а вярващ». Отговори Тома и му рече, «Господ мой и Бог твой!» Иисус му казва, «Тома, ти повярва, защото видя, блажени, които не са видели, са повярвали». И много други чудеса направи Иисус пред учениците си, за които не е писано в тая книга, а това е написано, за да повярвате, че Иисус е Христос, Син Божий, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Глава 21.
След това пак се яви Иисус на учениците си при Тивериадско море, а се яви тъй. Беха заедно Симон, Петър и Тома, наричан Близнак, и Натанаил от Кана Галилейска, и Зеведеевите синове, и други двама от учениците му. Симон Петър им казва: «Отивам да ловя риба». Казват му: «Ще дойдем и ние с тебе». Излязоха и веднага се качиха на кораба, ала нищо не уловиха през нея нощ. А когато се вече разсъмна, Иисус застана на брега, но учениците не познаха, че е Иисус. Иисус им казва: «Деца, имате ли нещо за ядене?» Те му отговориха: «Не». А той им рече: «Хвърлете мрежето отдясно на кораба и ще намерите». Хвърлиха и не можаха вече да измъкнат поради многото риба. Тогава ученикът, когато Иисус обичаше, каза на Петра: «Господе!» А Симон Петър, като чу, че е Господ, препаса дрехата си, защото беше гол, и се хвърли в морето. А другите ученици преплуваха с кораб, защото не бяха далеч от земята, на около 200 лакти, като влечаха мрежата с рибата. А когато излязоха на земята, виждат накладен огън и на него турена риба и хляб. Иисус им казва: «Донесете от рибата, що сега уловихте». Симон Петър отиде и извлече на земята мрежата пълна седри риби, на брой 153, и макар да бяха толкова, мрежата се не съдра. Иисус им казва: «Дойдете, обядвайте». И никой от учениците не смееше да го попита: «Кой си ти?», понеже знаеха, че е Господ. Дохожда Иисус, взима хляба и им дава, също и рибата. Това беше вече трети път, как Иисус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите. А когато се наобядваха, Иисус казва на Симона Петре: «Симоне Йонин, любиш ли ме повече, отколкото тия?» Петър му казва: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Иисус му казва: «Паси моите агънца». Казва му пак втори път: «Симоне Йонин, любиш ли ме?» Петър му казва: «Да, Господи, ти знаеш, че те обичам». Иисус му казва: «Паси моите овци». Казва му трети път: «Симоне Йонин, обичаш ли ме?» Петър се натъжи, задето третия път му каза: «Обичаш ли ме?» И му рече: «Господи, ти всичко знаеш, ти знаеш, че те обичам». Иисус му казва: «Паси моите овци». «Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше, а кога остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаше и поведе където си щеш». А това той рече, като даваше да се разбере с каква смърт Петър ще прослави Бога. И като рече това, каза му: «Върви подири ми». А Петър, като се обърна, вижда, че върви подир му ученикът, когато Иисус обичаше и който на вечерята се бе облегнал на гърдите му и рекал: «Господи, кой ще те предаде?» Него, като видя Петър, дума на Иисуса: «Господи, а той е какво?» Иисус му казва: «Ако искаш да пребъде той, докле дойда, тебе що ти е? Ти върви подири ми». И разнесе се тая дума между братята, че той ученик няма да умре. Но Иисус му не рече, че няма да умре: «Но ако искам да пребъде той, докле дойда, тебе що ти е?» Това е ученикът, който свидетелства за тия неща и ги написа, и знаем, че свидетелството му е истинско. Има и много други работи, които извърши Иисус, и за които, ако би се писало подробно, чини ми си, цял свят не би побрал написаните книги. Амин.